Здравейте, моите мили падавани! Часът е 10:83 и аз отивам в парка да пребърквам колечка да пия и ще се видим после. Падаванчета, благодаря ви за коментирането и благодаря за многото гледания. И сега отиваме на моя компютър. Ето, виждате колко... Аз се казвам Борано. Колко гледания, малко е шумно, но така е. Ще се видим после. Здравейте, моето младе падаванчета. Това е личната ми стая. Това е леглото. То е оправено съответно. Вижте, тук имам щанга. Когато ми се вдига, има и едни сайтове тук за дигане. Така. Вижте под възглавницата какво имам. Така, дистанционно. И тук, това, мой млади падавани, не е ножа на Рамбо, но върши работа срещу човека. Така, продължаваме. Тук, мой млади падавани, това е моята бухалка. С нея наказвам чаветата и други индивиди. След което тук имам парфюми. Ето, така, Тантон Верде, той е лично мое. Така, отиваме в хола. И така, моето ме падаване, тук има книгата момент само. Ето, тук имаме цветенце. След малко ще се видя моето падаване. Моето миле падаване, тук си имам краставичко и ще се видим другия път.